всяка сряда е повод да отведе софиянци към центъра на града, където се провежда ежеседмичния фермерски пазар. Там се срещаме с двама зеленчукопроизводители Петър Петров от село Босилковци, Русенско, и Спаса Салийски от село Първомай. Те разказват къде и как се отглеждат истински домати и краставици и има ли държавна помощ за малките производители в България. Здравейте, ще може ли първо да се представите за нашите зрители? Здравейте, казвам се Петър Петров, земеделски производител, съм от село Босилковци. Това е община Бяла, област Русе. Какво произвеждате? Основно зеленчук, основно домат. Домати, краставици, чушки, патладжани имаме. Разбрахме, че се занимавате с интересни сортове домати. Може ли да ни разкажете повече за това? Да, имам един червен сорт домат, който го отглеждаме от дълги години. Аз семената ги взимах от роднина, която ги има от нейната майка. Така че сорта, който отглеждаме, е много стар, български, и е много вкусен. Той има много добри вкусови качества. Неогледен на пръв поглед не изглежда добре, но е уникален домата. Много сладък и вкусен. Ето какво предлагат малките производители, което не се намира в голямата магазинна мрежа. Старите сортове дават по-малко продукция, но за Петър опазването им е много важно. На какво държи той? Защо е важно да се опазят старите сортове зеленчуци? Ами старите сортове лично за мен нямат нищо общо с новите. Те първо са много по-вкусни, истински домати. Вярно, не са толкова... Нямат високи добиви, но за сметка на това вкусовите им качества са уникални. Нали? Те, даже много от моите клиенти казват, като опитат от моите домати, казват, ние се върнем в детските си години, нали? Такива добри спомени. А сега доматите, повечето сортове са хибриди, нямат тези вкусови, които търсим всички. От страна на фермерите личи старания в производството, но усещат ли малките фермери подкрепа от държавата? Получавате ли някакво държавно подпомагане за вашето отглеждане на зеленчуци? Не, абсолютно никакво държавно подпомагане не получавам. Всичко сам, нали, се спонсорирам, от държавата нищо не взимам, защото има там, за да ме подпомагат като оранжериен производител, минималната площ, която трябва да има като оранжерия, е 5 декара, аз нямам реално 5 декара. Въпреки че Спас има повече площи и ситуацията с неговото стопанство не е много по-различна. Държавата помага ли, взимате ли подпомагане? Тя помага по някакъв начин, обаче за такива дребни производители като нас почти не се усеща. Не се усеща тая помощ, понеже усеща тая крупните, където имат декаражи с плантации големи, да. А такива като нас почти не се усеща. Според Спас, произведените количества са задоволителни. За него най-трудният момент е реализацията на българския пазар. Най-трудна е реализацията. Трудно се реализира и затова сме дошли от Петрич тук. Ако има реализация там се продаваме. Въпреки това, през повечето време зеленчуците се изкупуват, но предимно на едро. Къде предлагате продукцията си, освен тук? Еми, на зеленчукова борса. Зеленчукова борса, там при нас има Карнало и там е. Почти е там. Тук е много малко количество. Тук е един път в седмицата идваме. Малко количество идва тук. Ако изкарам 10 тона краставици, тук да продам 1 тон най-много. Повече не мога тук да продам за... През цялото време да говорим за краставиците, когато върви. Другата е долу. Домати от един декар също се произвеждат 5-6 тона или 10 да произведеш. Също един тон ще отиде тук, другите отиват долу на едро, където там цените са пък... А там кой ги изкупува? Не всичко е на частни начала. Кой ги изкупува? Идват търговци от тук, изкупуват от там, донасят го тук, препродават го на едро и така на складове тук в София. Почти по магазини, по София, такива ги изкупуват.